Здравейте! Днес съм подготвил новата колекция много яки вицове. Петък е и за това съм ви приготвил 5 мръсни вица. Нека да започваме. Първият много як виц става въпрос за червената шапчица, която отива при баба си да й носи продукти. Отива при нея, донася й кошничката с продуктите, сяда до нея и започва да я разпитва. И вика: Бабо, бабо, защо са ти толкова големи очите? И бабата: Ами дъще мое, да те виждам по-добре. А тая, черначапс: А бабо, бабо, защо са ти толкова големи ушите? И бабата: Ами да те чувам по-добре. Ами бабо, бабо, защо устата ти е толкова голяма? И бабата: Дядо ти знаеш какъв кур имаше. Втория много як вид. Става въпрос за Българската академия на науките. След дългогодишни изследвания установили, че над едно село в Южна България ще се състои едно уникално явление, което се случва веднъж на 500 000 години. След дълги изследвания учените установили, че на 25, да кажем, ноември над село Буново ще се изсипе дъжд от курове. И веднага учените от БАН отишли в въпросното село да говорят с кмета и за да му обяснат, че така положението е критично, да може да се преберат хората по домовете си, да няма пострадали, тъй като ще има уникалното явление дъжд от курове. Отива там представител на БАН в селото, среща с кмета и му казва за техните изследвания и за това какво ще се случи на селото, за това да предупреди хората и от своя страна всички да са подготвени. Но съветникът от БАН не знал, че в това село било селото с най-много педераси от цяла България. Общо взето всички пенсионери и всички хора, които живеели в селото, били гелове. Кмета от своя страна събрал цялото село и казал: Момчета, Господ чу нашите молитви. Трябва да знаете, че на 25-ти ще има дъжд от нашите молитви, деца вика. Аз предлагам да се съберем всички на площада на селото и да зачакаме да завали така желание от наш дъжд. И съселените много се зарадвали. Направили си срещата на въпросния ден, събрали се всички и той казал: Дайте сега всички си сваляме гащите и се надуфваме към небето. По този начин, като почне да вали, ще има за всички. И както и да е, всичките селени свалили гащите, надупили се към небето и зачакали. И чакали, обаче по едно време от съседното село минавал там един овчар с две козички. И вижда всичките тия дупета посред нощ, къде са се изтъпончили на площада, и отива при тях, такъв чуди са това дупета ли са, гъби ли са, какво са, и такъв застава до едно дупе, облизва един пръст, пъха го вътре. В това време човека, чието е дупето, дига глава и века: Момчета, зарамя! Третия много як вид. Става въпрос за един камион на Софарма, който прави доставки и минавайки покрай една гора, след минаване през дупка, един от кашоните от камиона изпада, кашон пълен с виагра пада в гората. При което мечока, минавайки оттам, вижда кашона, почва да го разбутва с муцунка, отваря го и се изсипват всичките хапченца виагра на тревата. Мечока, без да губи грам време, фаща и изяжда всичките хапчета виагра. При което, естествено, оная моралата става и той почва всички животни наред в гората да ги опъва, защото е страшен нагон. И оттам почва мангарето, кучето, катерицата, всичките наред да ги оправя. И в следващия момент точно е нагънал кумалиса. Той крещи, тя крещи, страшен секс. По едно време свършват, нали, всичко свършва и тая кумалиса вика: Мечо, направо си голям
голям специалист си, много съм доволна, страшен секс правиш. Обаче викам, много ти е космата оная работа, бе, Мечо. И Мечо ка, леле, забравил съм зарка. Четвъртия, много як вид. Двама приятели си върват. Единия вика, бе, Пешо, бе, ти знаеш ли, че жена ти е болна от трипер, бе? И той, бе, знам и какво. Е, па казвай ги тия работи, бе. И петия, много як вид. В едно село един човек имал ферма за кокошки и всякакви други животни. Един ден петела му умрял. И нашия тръгва по пазарите да търси петел, защото има 200 кокошки и това му бил единствения петел и без петел не можел да изда, така да се случват нещата във фермата. Съответно тръгна от пазар на пазар да търси петел. И върви си нашия по един пазар и по едно време гледа един човек продава петел, само че петел е с наморник на човката, с белезници на краката, умотан целия във верига. Той ви казва, бе, то петел, що така си го връзал, що така целият умотан, какво му е на тоя петел, па пусни го малко да живне. И то продавач вика, мале, то петел, вика, е много опасен. Е, бе всичко наред. Общо взето, много трябва да се пазиш от него, ако го искаш, мога да ти го продам, обаче трябва много да се пазиш, защото мога и тебе да опъне. А, той вика, няма се притесняваш, ме, няма как да ме опъне. Точно такъв петел ми трябва. Имам 200 кокошки. Трябва ми точно такъв петел. Взел петела. Той му казал, добре, обаче трябва много да внимаваш. Нашия взел петела. Пуснал го в фермата. Петела за нула време опукал всичките кокошки. Оттам почнал кучето. Оттам пътпадъците. Оттам кравата, коня. Всичките наред ги опънал. На другата сутрин стопанина става от сън. Гледа, петела опънал всички животни, какви видел. Накрая лежи на верандата, се разплокал, перал около него и си вика, леле, гръкото животинче, тука за половин ден оправи всичките животни, сега сигурно ще умира, да фанат пушката, го застрелям, поне да не се мъчи. При което отива, взима пушката, зарежда един патрон, отива над петела, зарежда пушката, поглежда петела, при което петела вика, абе, беги от тука, че ми плашиш лешоядите, бе! Това бяха моите 5 много яки вица в петък. Харесай канала, дай един лайк, коментирай, аз трябва да тръгвам. Чао!